Пайсе. Поздрав специално на всички гости, които са уважили Оскар, неговото семейство. Гледам тук познати хора, познати лица, един от най-добрите оператори Балканския полуостров, Барвало ТВ, неговото семейство, неговото живи здрави. Фулян Маге Фене Одобако Шеко. Пата си прилеп. Одова Шеко. Първо специално от Барвало ТВ за рожденика, за Оскар, за неговото семейство. Насвалило права, а ке как ме Сароман диакана канчина вама и Оскаро се лице чабеке. Студио Видео Османови. Учетни си пада си. Сили сте ман повид. А така. Фулян маке пене Одомако шеко Одома шеко Кирите па шлова Насвалино да е Акека Меко Мемеча Месе Иди злата на бе Метегино Баба Каша пили. Ес айро мен ги специал. Секси стар. Свонови. Таро Барвало ТВ, ака я гили, ти чо не мога. Тук е как ги лова. Я чо ме лесе, а ке ги лова. Е Барвале стар, и Оскарински Хем не си чаде О Барвало пене А кая гили неко бел Е Оскаро се Шо не я ли му прав секси Аман, аман Студио Видео Османови. Имам на то Съмедо яка Са любим дома ми туди чай Спокойно Имам на то Са робо ми во Чай любаги яма на не никога Ой, гадилки, ти ми не е, че тук ирган ти дукам нови лове. Кога че мам, тук е начало, само и гавушно ги било поканевам.
Йошо Били. Заболи Иванова специално. От Марвало! Уломлен тон, коварна ни пиама. Уломлен тон, корова ни пара. И налети сам от чужите. Кината, уломлен, шая зова и вен.